Здравейте, хора! Това е едно нещо. Тук да си затворя вратата. Това е една поредица, която исках много да играя. Именно Minecraft Pocket Edition. Исках много да играя в един сървър. Ама много хора. Ако щете ми вярвайте. Ама аз наистина исках. Много. И сега ще играем. Това е скин. Някакъв, не го знам, не прочетох просто. Много е силно, голяма работа, че е силно. Също ще кача един епизод на най-горния сервер. Сега ще играем Survival от 2017, който го изтеглих не знам кога. Тук пише. Те да знам. Ама беше бая отдавна, сигурно март. Сега да изчакаме това да се зареди. Айде. Какво? Уау! Уау! О май гад! О, фак! Ама аз съм на Creative Mode. Защо ти? Аз исках да съм на Survival Mode. Мисля, че тук имаше чити. Ама, чакайте са. Ще напиша. Де? Добре. Какво? Това не знам защо е така. О, теб си те спомням, бе. Ей. Ясли. Тълком. То силно не е мой. Това си го спомням. Ето къде те разлях овцете. Та половината излезнах. Чух зомби. Какъв ми е? Мамка му. Вие сте сме чуя, бе. Какво аз... да, бе. Аз си спомням какво беше. Тогава бях някакъв читър. Много бях чити. Ама много пък исках да играя на тази поредица. Така. Ахиги. Това тук не са мои работи направо. Мазотните, я ще си ги запаза. И си... Айде са. Значи сега отиваме в мината. Не знам кога го свалиха, ма беше скоро. Охо, хора. Сега знам. Да е. Да си взема тези работи, да си нагода инвентара. Вау. Не разбирам. Ти. Взривове. Защо?
Отвор. Не. Значи трябваше да разгледаме само бялото. Да. Аз имам ли храна? Имам едно пиле. Ма така ще огладне. Тук в печката имам ли храна? Тук би трябвало да имам. Не. Бах работата, бах нещо. Имал съм бе, 24. Мо. Аз съм човека, който е най-зле. Ще ходим до венде. Имаме безкрайност, значи имаме безкрайност. Така се ги взел, гледайте. Бах, варно за население. Чакайте. То има ли ще ли въобще? Пълното така. 2, 3, 4, 5, 6. 6 стрели. Аз имах 4. А всъщност... Добре. Айде. Телепортираме? Как се го направи? Стана ми лошо. Това клип ще е 15 минути. Като за края на клипа. Страхме. Айде. Бил ли съм дракона? Дето тук. Мисля, че не съм. Мисля, че съм бил само ендермен. Гуе и... Колко имам? Искам да трепям зомбус. Зомби! Зомби, the station. Аз какво имам ми да толкова много да не спея? Ма, трудно си. Аз отивам в имението. Къде? Enchanting.
Това куче ли? Куче ли? Да, видяхме куче. Задният дворник видяхме куче. Сега ти работа. Видяхме куче в задния двор. Ще хапна. Storage. Не знам английски. Бах ти букуците имам тук. Леле! Голстон, факели, слайм работи. Чакай. Ендър перли. Знаете ли какво е време? Може да направим ендермен ферма. Та знаете ли какво ще правим? Ще правим едни много яки работи. Клипа не трябва да става повече от 15 минути. Между другото. Нарочно. Нарочно. Извинете, че говоря толкова тихо. Просто такова е качеството. В смисъл с такова снимам и такова. И така нататък. Така. Много се извинявам. Просто няма с какво да снимам друго. С по-лука. Ти защита. Екстра. Пламък, защита от огън, защита от жриво. Пламък. Порязване, тръни. Тръни. Дишане, тръни. Искам тръните. Защита от жриво, късмет на моряк. Също може да си направим въдицата. И това зомби, ако не го намеря, къде е ремжи? Не знам. Се гръмна. Тъй. Сега да си видим защита 4 тръни В. Тая много скапа. Чайте са. Елвил. Така. Такова. Ти. Не. Някаква острота. Не. Памък. Защо би? Толкова бива, че не знам, имам тук за хапка. Имам ли някаква хапка? Добре, имаме хапкал. Да хапкал. Ти съм забрал в този сервер. Добре, клипа става 14 минути. Ще се видим следващия път. Чао!